Доброто с посвета у нас малко след 8 сутринта. От днес част от противоепидемичните мерки в страната стават по-леки. Присъствено в училищата се връщат учениците от 1 до 4 клас. За 2 седмици присъствено ще бъде и обучението на децата от 7, 8 и 10 клас. Във всички учебни заведения трябва да бъде осигурена дистанция и редовна дезинфекция. В Софийското 18-то училище Уилям Гладстон децата се връщат на 2 смени в класните стаи. Там родителите на 79 деца са избрали те за сега да останат да учат дистанционно. Връщането присъствено на учениците ще спомогне да се компенсират някои от негативите на образованието от разстояние, смятат преподавателите. Училището разполага с изключително добри, модерни, интерактивни дъски, в които учителят влиза, пуска си дъската, съответно включва микрофона, има си виртуална класна стая в определена платформа и така учениците, които са вкъщи, влизат в тази виртуална класна стая. В същото време учителят преподава на учениците в клас. Наистина най-много се затрудняват при задаването на въпроси през онлайн формата, формулирането на такива, поддържането на дисциплина за дълго време, задържане на внимание. И още от облекчаването на мерките, от днес се допуска провеждането на културни и развлекателни мероприятия при използване на 30% от капацитета на помещенията. Ресторантите ще заработят и в закритите си части при 50% от капацитета си и с работно време до 23 часа. От петък, 16 април, отново ще заработят и магазините, които са на територията на големите търговски центрове и молове. Това е и денят, в който под условие ще отворят и казината, и игралните зали, и при тях това ще стане при 50% от целия им капацитет. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас за последните 24 часа 462 са новите случаи на коронавирус при направени 3658 теста. Положителни са под 13% от пробите, хоспитализирани с COVID-19 са 10 382 души. От тях 797 са в интензивни отделения. За последното денонощие са оздравели 459 души, а починалите са 67. Според данните на единия портал, вакцинирани срещу коронавирус са 1600 души. С втора игла са вече 113 253 души или 1,5% от населението на страната. След 4 месеца на строги мерки във Великобритания от днес падат много ограничения. Отварят магазините, фризьорските салони и фитнесите. Заведенията, които имат градини, също ще работят. Другите, които имат само затворени зали, вероятно ще почнат работа в средата на месец май. Във Великобритания вече са поставени 40 милиона ваксини. Над 32 милиона души са получили първа доза на ваксина, а на близо 7,5 милиона е била сложена и втора доза. Вчера бяха регистрирани 1730 новозаразени, а смъртните случаи бяха 7. И отново у нас започват първите обработки на зелените площи срещу кърлежи в столицата. Днес се обработва Южния парк и градини около него. Пръскането ще е до 10 часа сутринта. 24 часа след това има карантинен период, в който обработените площи трябва да се избягват. Всички такива терени са обозначени с табели. Графикът е публикуван на сайта на общината. Какво трябва да спазват гражданите? Мерките трябва да са най-вече подходящо облечени. Не напразно съм с бяло. Светлите дрехи показват, ако вие в тревата сте облазен от кърлиш, второто трябва своевременно да бъде свален, когато се открие. Поради факта, че когато бъде оставен на тялото, той има възможност да кръвосмуче. На тревните площи винаги трябва да бъдат с постелка, да не сядат директно на земята, защото привличат тези ектопаразити. Следващата емисия новини е в 9. Останете с Денят започва и Христина Христова. Вижте след секунди и прогнозата за времето. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Чувствително застудяване, валежи и гръмотевични бури предстоят у нас в близките дни. Ще има условия за градушки и локални значителни валежи.
Днес обаче денят ще е слънчев, като само над западната половина от страната ще се появи разкъсана облачност. Ще е почти тихо, ще бъде и по-топло в сравнение с вчера, с максимални температури между 18 и 23 градуса, малко по-низки по морския бряг между 13 и 16 градуса, а в София около 20. В планините ще е предимно слънчево и подходящо за туризъм. Времени увеличение на облачността ще има над масивите от Западна България. Ще духа умерен северо-западен вятър. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден!